уважаеми приятели на бутонките, 2-3 минутки след като Левски победи на своя стадион Георги Аспарухов, отбора на Хевър с 4-0 под непрестанния дъжд и грамотевичната буря в София. 4-0 най-малкото, с което този матч можеше да завърши и резултатът в крайна сметка изобщо не е важен. Ясно е, Хевър е един от най-слабите отбори в българския футболен елит, в NBF лига, заедно с Спартак Варна, новаците трудно се работват, но днес имаше много по-важни неща от резултат. Най-важна е победата и трите точки, разбира се, защото матчът е за първенство и защото Левски продължава да гони местата на върха или подножието. Времето ще покаже за какво ще му стигнат силите. Днес темата на този матч бе съвсем друга. А тя е как ще се завърнат футболистите и феновете след шока, преживян срещу малтийския Хамрун преди десетина дни. Толкова минаха от тогава. Макар че коментарите не спират и до днес и в лагера на Левски, и в лагера Антилевски. Все още се говори за това. Няма да се връщаме към случилото се пак на този стадион тогава, а ще поговорим за това как излезнаха от шока и успяха да го направят футболистите. Разбира се, при победа с 4-0, най-лесният отговор е да, излезнаха. И струва ми се е така, това е вярно. Но ми се иска да погледнем по-под лупа какво се случи. Левски започна в добро темпо, още не валеше толкова силно. Големия дъжд се изда след почивката. И е хубаво, че сините вкараха 3-те си гола и решиха всичко в този матч преди голямата буря, защото терена стана много тежък, стана много трудно да се играе и рискуваха този матч да тръгне на зле. А лескарите видимо излезаха много заредени да се реваншират пред феновете си с бързи голове и не ги постигнаха. Първия гол падна, загасиха таблото, но падна някъде след първата третина или в края на първата третина от матча. Цунами вкара гол, това е хубаво, защото според мен той беше най-притеснен. От нещата, които научих от хората близки до ръководство на клуба, всички са преживели много тежко отпадането от Лигата на конференците, загубата от Малтийците, но най-зле от това, което разбрах, са били тримата бразилци. Артисти по природа, те са хората, които не че другите са по-различни, жестоко осъзнават, че са разочаровали пълните трибуни. Така че и тримата бразилци са били силно разстроени. И беше важно как ще влезат, Цунами вкара гол, иначе видимо беше притеснен, дори жълт картон си извади. Стоилов днес заложи на двама в защита в центъра на отбраната, на Солко Субек и на Кордова. Галчев отясно, Цунами отляво, на вратата. Може би пропуснах, но вие знаете за какво става дума. Пламен Андреев. Пламен Андреев ще е вратар на Левски според мен в следващите мачове. Не знам колко и това е мое мнение, Мари Стоилов ще решава, разбира се, но много е важно сега той да захапе. Ще ви издава една тайна. Веднага след мача с Хамрун, на другия ден буквално, влизайки из градата на Дарик Радио, тивайки на работа, първият човек, който видях, беше Пламен Андреев. Съвсем случайно минаваше по Дондуков. Поговорихме 10 минути, очите му още бяха пълни със сълзи. Тогава му казах чисто дружелюбно, като по-възрастен човек, на млад човек. Най-вероятно птичето каца отново на твоето рамо, от теб зависи да го задържиш. Сигурно го казват всички и близки хора, и най-вече и Мъри и Цанко, които ми на вратари. Да, Дмитри Михайлов бе извън групата. Пламен Андреев пази. Хубаво е за Левски той да захапа и да се справи. Не знаем какво ще е решението на тренерския щаб. Доколко Михайло влиза задълго в фризера, дали ще е дълбоко замразен или ще му се дават шансове, защото Пламен Андреев е малък, а неговата резерва е още по-малък. Те са деца от моята камбанария, от моите 56 години. Но Пламен Андреев, който имаше спаси, дори при 0-0, едно близки, но се хвърли доста добре спаси. В халфовата линия Филип Кръстев кара прекрасен гол от пряк свободен удар. Ако не сте го видели, вижте го, както ще трябва, класика с прав вътрешен, завъртя топката с асфалт, много хубав гол. Марин Петков кара дуспа, гледа на дълго на вар, аз тук така и не разбрах какво беше, после научих, че изигра с ръка, 3-0. И след почивката, тук също да отбележим един от ключовите моменти в двобоя, Стоилов направи три смени и се появиха
Ивелин Попов на първо място. Това е другата новина от матча. Попето дебютира на практика в игра за Левски. Ивелин Попов с Билабари и Георги Миланов. Само няколко минути, като се поиха в игра, Попето даде прекрасна асистенция, Миланов форми за 4-0. Така че, преди почивката, доста критики според мен, пак така ми ще стори отнесе Илян Степанов за играта си, не можа хубаво да влезе като човек зад нападателя, Марин Петков играеше централна пътта, Илян Степанов отзад. Разказвам и тези неща, защото знам, че много от вас сте по почивки, може да не сте гледали матча и да обобщим какво се случва. И кой искам да ви кажа всъщност, защо повече днес за футбол и за тактика и за психология, защото Стоилов сега, след като немалка част от отбора прекара и вирус, веднага след вас на отиси се разбира, че няколко човека са били и с температура и болни по време на двобоя, но минало и заминало. Не можаха да тренират през тази седмица. И сега за първи път се посъбраха. Влезе и Петрис, който също е бил с температура в миналия матч. Посъбра се отбора. Здрави са. И дали Попов влезе, искаме си да му кажа по-добре дошъл вече официално в игра. Веднага с асистенция. Аз лично много разчитам той със своя опит да застане и да, около него да се градат атаките на Левски. Левски продължава да страда от последното подаване и точа гол в изтръж. Играе добре, задържа топката, стига до центриране, стига до на положение директно към вратата, но липсва последния гол, я точен пас и гол и удар. Струва мисля, че точно тук Иверин Попов би бил много полезен, стига бързо да влезе в игровия ритъм и да няма контузии най-вече, за него това е най-важно. Иска да ви кажа, че всъщност от Мари Штилов зависи сега отбора да заиграва се още по-добре и съм сигурен, че Штилов ще използва всяка тренировка, защото той на някакъв път и загадна. Гоненето на задължителните победи в предишните тежки матчи, най-вече в Европа му попречи да гради игровия стил, който той иска. Видяхме го и днес, макар и срещу супер непретенциозен съперник. Едно голямо право, може би с това трябваше да почнем. Едно голямо право на хората, които дойдоха днес на Георги Аспарух и запалиха фенерчета, скандираха Мари Штил, пяха песни за Левски. Над 5000 човека днес имаше на Герена. Над 7000 бяха общо продадените билети, включвайки абонаментите карти. Стадиона беше толкова пълен, колкото на нито един стадион в България няма да се съберат хора в този кръг. Добри ми отложените мачове, които не се играят. Той май е един. Левски пак имаше най-много публика. Левски винаги има най-много публика. Защото тази публика, преживявайки огромния кошмар срещу малтийците, днес в немалка степен се завърна. Имах удоволствие да говоря с много сини фенове в трибуна Левски, в техния YouTube канал. Благодаря за поканата, толкова много се говореше, когато ще гостувам. Успях, поговорихме близо 2 часа и половина, може да видите и там записата. За мен беше наистина удоволствие да си поговоря за сините, най-вече да видя толкова положителна енергия у феновете на Левски. След всичко това, което преживях, ходи спорове с нашите колеги, представители на други отбор през стадиона, дали са еднакви, дали са различни феновете на двата отбора. Знае голяма фенска маса, както ги наричаме. Аз това да са различни. И голямата разлика е в това, че сините просто не зарязват отбора си. Тук имаше транспарант през семиста на тренировката. Беше и на стадиона, който горе-долу звучи, цитирам по памет. Левски, ставаш, падаш, продължаваш и не се предаваш. Може би го докарах. Някъде греша, моля да бъда извинен. Това направиха феновете на Левски, пък и отбора. Изправи се, като падна лошо, изправи се и сега ще опита да продължи. Това е най-важното. Видях онзи ден в YouTube, видях улицата хора, които ме спират или просто от корите на стофара ми правят знака Луа на Левски. Тези хора преживяват своята огромна болка и отново подкрепят отбора си. Отново Левски ме главата, отново искат да продължат напред и ще го направят. Направиха го днес над 5000 човека на Георги Аспарух. Сега, разбира се, Левския мачове, които ще се опита задължително да спечели, цитирам по паметно, следва гостуване във Враца, а следва домакинство на Арда, кое се лъжи, символично гостуване на Локо София на Национален стадион. А само след 10 дни, първо е Ботев Враца, после в четвъртък на 1 септември идва суперкупата с Лудогорец, ако нещо не се отмери до тогава. Така че, отново мачове, които наглед с по-непредсионни съперници, Левски трябва да ги спечели и да си помещави за суперкупата. Когато толкова много години си печелил трофей, когато
Маристилов и тези момчета ни донесеха купата на България, сега разбира се ще опитат да вземат и супер купата, но до тогава има време. Но ето ви още един дразнител, който със сигурност ще държи феновете на Левски висок. Пак казвам, този отбор сега се гради. Той те първа ще има още загуби. Първа ще побеждава. Те първа ще се радват много сините фенове и ще страдат. Така се гради отбор и те си го знаят. Те си го знаят и затова феновете от огромния лагер Анти-Левски трудно разбират психологията на сините фенове и не е необходимо да разбират. Защото привържещите на Левски си знаят как се обича отбора, как се пази тази идея и как се подкрепи отбора. И го правят така, че са винаги за пример на останалите. Защото най-важното през тази година, ще показвам на всеки епизод на Бутонките, продължава да бъде футболния клуб, да бъде спасен финансово, да се стабилизира, да могат да се взимат още нови футболисти до нова година. Това ще са чета различни неща за продаване на футболистите на Левски, за оферти към Кордова, към Уелтън, към Сонко. Първо това, което аз знам, Левски едва ли ще продаде, да не кажа няма, ще бъде изненада за мен, ако Левски се разбери със своя футболист до правата на сферния прозорец, така че това е селекция и тя. За българските стандарти, за тези финансови параметри на Левски не е лошо. Просто трябва да спокойствие Стилов и отбора да работят, защото и на Цанко, разбира се, да работят и да продължат напред. Тази болка ще остане от Канун. Тя си е нашата болка на сините фенове. Само ние си знаем какво ни е. Върху нас се изля огромно количество, невиждано според мен количество злоба и завист от лагера Анти-Левски. Но само ние знаем как се продължава напред и го показахме отново. Така че заедно Левскарите ще продължат. Признавам си, че аз като дойдох днес за първи път на стадиона, така усещаш малко кофти настроение, обаче като дойдеш топка да се завърта и живота продължава. Така е. Левски победи Хебър с 4-0. Това е най-важно от този матч. С първо тук по-ровен дъжд. Дъжд от гола. Искаше ми се само заради хората да падне. Пети гол, знаете така. Футболиза са 5-0 си е 5-0, но трите точки, 4 гола са най-важното в този бурен осен ден над Георгия Спорък в София. Крайна на шегата, разбира се, като играе Левски, ще завали бурата след няколко дни. Слънчево време и жега. Така че ставаш, т.е. как беше, пада, ставаш, изправяш си и продължаваш. Днес беше първата стъпка от този процес, а той ще е дълъг, дано да е пълен с повече приятни емоции за сините фенове, защото те наистина го заслужават. Благодаря ви, че днес сте гледали.